Здравейте! На това видео ще ви покажа как се работи с турбодекодер първа генерация. Приемаме, че това е врата с дръжка, първа генерация патрон на нея или някаква генерация. Вкараме тестер ключа, спира далече от капачката на бравата, обръщаме го. В момента, в който имаме стоп на някоя от двете точки, виждаме, че е червена в случая. Червената е първа генерация, ориентацията е дясна. И съответно нашия инструмент ще го вкараме с ориентационната точка на дясната страна. За ануляване на инструмента става последния начин. Дърпате средното колело към вас, накрая към задната дръжка. Навивате задното колело наляво максимално, докато спре само, и през тези дупчици, и само през тях стигате до кода, до подкода и го избутвате в максимално висока позиция. Това се прави само през тези дупчици. Не се прави през тези, които не са като дупчици. Внимателно това нещо се прави, за да няма деформация на инструмента. Насилване не е необходимо. Всичко се движи много нежно. След като извършите зануляване на инструмента, задното колело се завърта надясно до край. Средното колело се бута напред към перото до край. И ориентационната точка отива от дясната страна. Внимателно с леви и десни движения се вкарва инструмента в самия патрон, като се държи за средното колело. Ето така. След което отваряме средното колело към нас. На него се вижда една скала от 1 до 7. Даваме напрежение. То трябва да бъде съобразено с превъртащия момент на бравата, така че по-малко напрежение от превъртането. Ето, сега ми превъртя. Просто трябва да съобразявам, че не трябва да напълна толкова. Давате напрежение и спирате с линията, въртите задното колело наляво и линията трябва да застане до първата чертичка, до единицата. Връщате както сте под напрежение, разклащате ляво-дясно, давате напрежение на другата страна и пак до единицата. Повтаряте това няколко пъти. Примерно 4-5 пъти наляво, 4-5 пъти надясно, докато спирате на единицата всеки път. След това минавате на двойка, 4-5 ляво, 4-5 дясно на двойка и така, докато в един момент самата брава тръгва. В момента, в който тръгне, най-вероятно ще можете да отворите и да затворите. Ако не можете да затворите, зависи на къде е тръгнал, и наляво или надясно, просто трябва в завъртяно положение да навъртите до край задното колело наляво и да разклатите леко по посока на самото перо на ключа. Значи, ако сте завъртяли, трябва да разклатите в тази посока, не в тази. В момента, в който разклатите, подравнявате самия шифър от ключалката на турбодекодера и той е много нежно, започва да върти ляво-дясно, почти като оригинален ключ. За да извадите инструмент от патрона, трябва задното колело да е навъртяно наляво до точката или до стопа, в случая съвпадат. Хващате средното колело горе и долу и с движение нагоре и надолу прибирате средното колело, чува се едно щракване, то се прибира до край, връщате задното колело надясно и излизате от патрона. Това е единственият начин за влизане и за излизане. При задно навъртяно надясно и средно колело прибрано напред. Всичко друго е чупене на инструмента. Може да бъде използван повторно
без никакъв проблем. От първа генерация към патрон директно може да се използва инструмент от вратата към патрона, ако те са с един и същи ключ. Защото ние вече имаме кода нанесен на турбодекодера. За излизане пак наляво завъртате, прибирате средното колело, нагоре, надолу, напред, докато изтрака, връщате задното колело и излизате. За нуляването пак ще го повторя. Издърпване средното колело, задно наляво, минаваме под пиновете. След всяко отваряне те потъват, в зависимост от това какъв код имат самите пластини на бравата, така че без това зануляване просто следващия патрон няма да може да се отвори никога, освен ако не е със същия код. Връщаме надясно, затваряме кодовия достъп и се получава като ключ, който е изрязан с първа позиция на него. Ако трябва да се работи директно на запалването, също ориентационният принцип на инструмента е важен и там. Просто трябва да видите в кой момент той потъва повече навътре, тестер ключа, и това трябва да е положението на ориентационната точка, когато се работи на запалване. Хващаме го в средата, влизаме, там имаме кормило, табло, малко е по-засукано. Дърпаме назад колелото, даваме напрежение надясно, тъй като стартер се върти само надясно. А със задното помпаме наляво до стоп. Помпаме, връщаме и разклащаме, за да видим дали случайно не е станало. Само надясно, помпане, връщане и разклащане. В един момент тръгва, работи чисто и нежно. Можем да извършим сервис на патрона, демонтаж или изработка на ключ по шифър, след като можем да прочетем шифъра от турбодекодера. За излизане от патрона, ляво завъртане до край. По същия начин прибираме това, със сигурност трябва да сме убедени, че сме го прибрали. Това прибиране се извършва само в неутрално положение на самата ключалка. Не може на завъртяно положение по някаква причина да се опитваме да го прибираме. Не е възможно. Чупи се инструмент. Штрак, прибира се, връщаме задното колело надясно и излизаме от запалването. Може да видим и шифъра на самия ключ. Това е турбодекодер VAC първа генерация. До 86-та, до 2006-та мисля, че си са в употреба. Виждал съм първа генерация на Шкода Супер 2013 март месец. Патрон монтиран на врата първа генерация. Но затова имате тестер ключ. Той ще ви отговори на въпроси. Благодаря за вниманието.